Добре. Дръжте ми се желание, докато ти пееме. Пада 20. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Светни лампи, каза Мария. Чакай, че... Аз си ги тухнах, когато аз си реших какъв е проблема. Не трябваше чакаш пресничко време. Защо Бързо си. бързам изведнъж там? Защото Ана Мария светна само едните лампи. Защо става толкова тъмно? Ако влизат малко да снимам как да хапа. Тази песен. Аз казвам обаче много близо, отвително. Чакай, задръж така. По-далече да си. Розичките, тя ли е? Айде фотото. Розичките, тя ли си? Да, така всичко се яде. Вземай добре, розата, не това. Аз не искам розата, защото обичам да съм направо. Добре ли ста? Трябва да стане по-добре. И как да навеждат си към тоското да влиза. изядоха тия. Изядаха тия. Кач. Много бързо. Искам торта много вкусно. Сега сахарното не е толкова. Айде сяжете екстрите отгоре. Виж така, как сме се гледали. Не очаквам. Ая. Виж тук не очакваше да... Обичаме. Какво се следи? Обича, не ме обича. Мария не те обича, сигурно. Ето, ръжни си първото парче. Ето ти. Айде, къв си властен. На мама златната момче. Жалко, на мама сте каравите. Чува ли си тази реклама по радиото? Жорко, какво правиш? Защо си толкова ти игрази с моите приятелки хебатки? Това е реклама. Хебатките. Антибаките. Подарък Жорко, защо си толкова тъжен хора? Няма ги моите приятелки хебанките. Това е реклама на И в стъклените ми в тия. Ама реклама не е Жорко. Защо? Какво правиш? Трябва да ти я пусна да я чуеш. Така и другите на 3. А това пръчките на твой ли пира? Добре, бе. Сега ти искаш нещо. Това е на 2. Добре, бе. Към ти. Обе. Помниш ли тока? В този момент Обликс реже торта за него Астерикс и Пърномикс. И Обе реже едно парче. Реже второ парче, дава им ги взима останалото. Ти беше толкова добре. Сери това вземе. Обаче баща ми да коментира всичко какво прави. Не, после не сме смогли двете, защото ме някакво. Ще ядеш салат. Не смесвам и детето, сега не ядете с малко, но я след това не ги смесвам. Продължавай, няма проблем. Ето. Не, да, не сме се взели това. Как да не сме? Дали под това какво сме? Как да не сме? Не го я сега си го ще ни поне. Малко парчета съм не раздал, защото искам повече, просто за мен повече. Нищо Аз да не има правя. повече за тебе. Да, за друго повече малки парчета. Аз ми предлагам като на Жолове да ми дадеш половината точно да си дадем като... Те съм за гостите стават. Ама виж, не съм отрязал 2 и 8 парчета за гостите. Не съм толкова нахален. Но вземе само едно да ви въобще. Слагай. Слагаш първо на тебе. Ти на колко ги ная? Ти по-тънки не можа ли? Трябваше да Но дадеш още по една не. синичка. А те започнаха директно тока, защото не, че няма смисъл, разбираш. А това е неговото парче да си огледеш. Ама слагаш Как то легнало. Шпагата не мога да го хване. Може! Скрънца. Скрънца. Баба ти тая Него на който ме и като го носи, като него списи. дай на баба ти първо. Аз си брал. Добре. Това разбраха. Ана Мария ти си последна. Добре, да. Да, тя взема виницата вече. Гледай, да може ли си запънеш? Не сте! Да, може ли се запънеш? Как ги мятка ти казвам? Житак като... Като пичи.
мене не ми спе. На баща ти не. Чакай, че той Той не... ще яде от тази част. То ще да става. Стига толкова, защото той те няма да яде. На тебе си служи, на мен ми служи и това е. Ей, тата, ако няма да яде. Тата няма да яде. Има едно тук, вземе го това. Какво прави сега? Ще ги сипваш Това защото са тънкички. Това си му скри за себе си. Искам кукрема да си махам.